Чудесна каравана Sprite Super 450 с баня и газов бойлер. Химическа тоалетна. Жоро съм от Caravans to Go. Занимавам се с продажби на каравани. Реални цени, реални оферти. Чудесна каравана Sprite 450, нов внос с документи за регистрация. Цена 2000. В предната част са големи сепарета, големи дивани, където двама човека могат да спят отделно, а иначе това се разпъва и става на легло. Суха, хубава каравана. Парното отопление е карвер, обдухване в караваната на трума, мултивент. Малко хладилниче отделно от кухнята, чисто в много добро състояние. И кухненския кът, кухненския шкаф с мивка, парти грил, фурна и котлони. Вляво до кухнята се намира банята. Мокро помещение с мивка и с химическа тоалетна. Караваната разполага с бойлер, така че спокойно може да се ползва и като баня. Обявената цена е без платено мито, но както вече казах, имаме опит, може да я умитим и може да се справим. Ако искате тази каравана, заповядайте на паркинга ни в София и я отмъквайте. Ще ви покажем как функционират уредите, ще ви обясним как работят системите.